На вашите екрани Жужу Грамотевицата. Страшилището на 7-те небета. Жужу? Да, няма страшно, Жужу, няма. Сега ще нахраним и ще напоим. Ти ще се научиш да летиш. Жужу Грамотевицата. Причината да намалее популацията на соколи в България, защото Жужу ги е избил всичките с поглед. Нали така, Жужу? Ти си много страшен. Намираме се на стадион Младост в Хасково. Това е най-вероятно скорче. Сега ще го нахраним. Аз вчера го спасих да не го изядат котките. Го скрих в един склад и го напоих. Днеска ще го нахраним. И ще го напоим. Чакай, няма, Жужу, няма. Жужу, пробвахме да те нахраниме с калинка. Не щя да ядеш. Поне те напоихме. Може да искаш майка ти да те нахрани, не знам. Но те оставяме. Днеска трябва да се научиш да летиш. Айде, действай. Оставяме те и утре чакаме да долетиш. Чули? Айде, ние те оставяме. Че вчера те спасих от котките, обаче мисля, че днеска трябва да си навънка вече. Айде, чао!